Фермерските пазари в страната отново работят, но при строги изисквания за хигиена и движение. Екипи от общината, организатори и доброволци отговарят за спазването на новите изисквания. Фермерските пазари отново работят и това ще бъде така, докато се спазват необходимите хигиенни изисквания. Ресорният министър Десислава Танева посети фермерския пазар край Агроведомството. Вижте. Смятам, че това е отговорност на организаторите на пазара. Всеки е длъжен да се притеснява, но всеки трябва да изпълнява противоепидемичните мерки със съзнанието за тяхното изпълнение, за да предпази себе си и хората около него. Аз винаги Министерството е имало позиция за отваряне на тези пазари, те да работят. Благодарим на министър Ананиев, на премиера, че проявиха разбиране, бяха отворени и ние, които сме земеделски производители или говоря от тяхно име, сме много стриктни. И нашите фермерски пазари, където са, не е имало проблем от това, че някой не спазва нещо. Министър Танева добави, че работи за защита на българските земеделски производители, които да имат достъп до търговските вериги. Да, защитавам интересите на българския производител, който е малък, неустойчив, непазарно устойчив и в такъв момент на криза трябва да бъде подкрепен. Това е категоричното ми мнение. Нямам никаква обида, че съм лобистка. Да, големите фирми, мощните, устойчивите, те са във веригите, по това спор няма. Ние искаме да направим регионален канал за доставка, за да може и местната общност и население да избира от производство, което се произвежда в тяхната общност, и на по-малките пазарно неустойчиви и немощни производители да им се даде възможност да изложат продукцията си, а потребителя избира. По думите на Танева, кабинета работи и в подкрепа на малките производители, те също да влязат със стоката си в супермаркетите. А фермерския пазар беше посетен от посланика на Швейцария у нас, Мюриел Берсе Коен. I'm a customer of the farmers market. Аз съм клиент на фермерските пазари и знаете, Швейцария подкрепя малките производители и това те да произвеждат добри и органик продукти. Те са много добри и когато е отворено, аз знам, че трябва да дойда и да си напазарувам. Това е добра възможност. Посланика се увери, че мерките на пазара са достатъчни, за да бъдат спокойни клиентите, че се извършва превенция срещу коронавируса. Yes, I feel safe here. Да, аз се чувствам защитена тук. Всички носят маски и ръкавици, използват се дезинфектанти. Добре е, че се спазва дистанция и се върви от едната страна. Мисля, че това е добра организация. Организаторите обясниха какъв е реда на фермерските пазари. Ние преди си имахме такива места за хигиена, имам предвид, винаги сме разполагали с условия за измиване на ръцете. Вече малко по-често имаме места за дезинфекциране на ръцете, както на участниците на фермерите, имам предвид, така и на клиенти, които желаят. Направихме така, че да обособим, нали, да има място и за преминаващите граждани тук по тротоара, както и за клиентите, които държат, са дошли тук да купуват. Обичайно около 50 производители регулярно взимат участие в пазара до Агроведомството. Повечето от тях са успели да запазят продукцията си и нямат бракувана стока. Някои от стопаните продават онлайн и изпълняват заявки от редовни клиенти. Основният начин за контакт с масовия клиент обаче си остават фермерските пазари. И бихме били много доволни само това да не е еднократно. В смисъл да не е само за днес, а да продължава да бъде отворено. Редовни клиенти, даже и те се сърдят. Искат те да отварят пазара и така, и се надяваме, нали, да мине тази криза и да тръгне всичко по-старому. Нашият продукт се продава само на фермерски пазари, защото във веригите сме правили опити да вкараме нашата стока навсякъде. Всички искат да се свали цената, да стане масов продукт, а нашия продукт е... Ние си произвеждаме суровините, ръчно произведен, ръчно почистен, без консерванти, без моркови, картофини, шестета, сувид технология, и не можем, ако ние свалим цената на нашия продукт, ще стане масов и няма да е същото качество. Пазара е, фермерския пазар е едно 40-50% от нашите продажби. И как би се отрази това, че той толкова време не работеше?
Спад на продукцията около 60-70% от приходите. Вчера в 4:30 сме получили разрешение за пазара. Затова сме и толкова малко, защото не могат хората да се организират толкова бързо. Макар и в последния момент, около половината от обичайните участници във фермерския пазар се включиха. Ели Илиева, която освен че участва на пазара, е член на българската асоциация Биопродукти, очаква информация дали ще може като производител да се включи в пазара и през следващите седмици. Министър Танева каза по този повод. Виждаме, че са доста по-малко фермерите тук. Може ли да са уверени, че от тук нататък, нали, ще остане пазарите? Всичко зависи от общото изпълнение на мерките. Да, малко са, защото не са имали време да се организира. Но когато се изпълняват мерките, риск няма за никой. Има само ползи и за производител, и най-вече за потребител. Някои от земеделците и особено биопроизводителите недоумяват защо беше освободен заместник министър Чавдар Маринов, който отговаряше за ресор биоземеделие. Ето и позицията на министър Танева. Ами, това са наслагвания на много, на много, на много, на много така забележки. Ма как ще коментирам? Ние се борим за оцеляването на фермерите, ще коментирам един чиновник. Той е уволняване от други работи. Припомняме, че за AgroTV Маринов изтъкна като мотив за освобождаването си, че е заради критиката му към политиката на правителството по отношение на търговските вериги, а не заради биологичния регистър. Биопроизводителите се обявиха в негова защита и поискаха среща с ръководството на агроведомството, за да обсъдят освобождаването. Бих казала, че Чавдар Маринов, според моите разбирания, неправомерно е уволнен, защото първо той от него обвинява за биорегистъра, а мисля, че първо изначалното задание за биорегистъра е сбъркан и той доста неща направи за тази една година, в която е. Направо той малко ли много вкара целия сектор в някакви норми, релси, успя да оправи част от, с негова помощ да се оправи част от наредбата ни, която беше такава много ужасна, рестриктивна. И бих казала, че той е неправомерно уволнен. Това е лично моето мнение. А смятате ли, че ще има загуби заради това, че биорегистъра се забави? Ами, мисля, че ще има някакви, но чак такива фатални няма да са. И освен това, когато първоначално ти е зададена, основата ти е грешна, ти няма как да изградиш много точно всичко. Нали? Трябва да има първоначалното задание да ти е нормално и сложено в ред. А то беше, когато той постъпи на работа, беше вече зададен и беше вход. Така че, освен това, знаете, че биорегистъра, за да се случва, а освен Министерството и ние като бенефиценци, участват и сертифициращите фирми. Тоест, ние сме един триъгълник. Диалога с търговските вериги и Земеделското министерство стана причина за много оспорван диспут. Министър на земеделието Десислава Танева и големите търговски вериги постигнаха съгласие относно необходимостта да бъдат подпомогнати българските производители. Веригите ще представят в най-кратък срок допълнителни мерки, с които помощта за българските производители да бъде по-ефективна. Беше дадено и уверение, че спекула с цените няма да има. В духа на конструктивизъм постигнахме споразумение, че взаимно трябва да положим усилия да се изпълни постановлението, да се подкрепят фермерите, да се предоставят допълнителни възможности за избор на потребителите и ако в хода на изпълнението му възникнат нови ситуации, промени се, сме отворени към съответното развитие на постановлението. Вземаме мерки за максимално разширяване достъпа на всеки малък производител, а по отношение на затворените пазари, виждате, че този е отворен. Ако всички си спазват противоепидемичните мерки, пазарите ще работят. Мерките ще включват всички възможни канали за достъп за предлагане на продукцията им до крайния потребител. Към магазините за храни са предприети мерки в постановлението на Министерски съвет за създаване на регионалните канали за къза доставка. Държавна помощ в размер на 5 милиона лева за стимулиране и изкупуването от малките хранителни магазини на български оранжерийни домати и краставици, които се реколтират сега.